За домакини Теодраковски на вратата с номер 1 Венцлав Бориспасов, номер 91 Адриан Ночев, номер 3 Велен Луков, номер 5 Георги Загорчев, номер 88 Серафим Матейчин, капитан на отбора, номер 16 Самуил Паздеров, номер 7 Любомир Зантов, номер 84 Веселин Пеев, номер 15 Денислав Куртев, номер 23 Стефан Петков и номер 17 Николай Зевков. Съставът на гостите от Труд, на вратата с номер 1 Иван Копринаков, номер 21 Борис Ботов, номер 3 Светослав Динчев, номер 4 Ивайло Арнаудов, номер 5 Живко Даскалов, номер 13 Христо Кутев, номер 17 Димитър Пъджев, номер 8 Георги Станчев, номер 9 Адриан Симов, номер 10 Дончо Караджов, номер 11 Александър Русенов. Капитан на отбора, номер 10 Дончо Караджов. Резерви за двата състава, за гостите от Труд, с номер 14 Николай Станчев, номер 15 Тодор Делков, номер 16 Петю Витков, номер 17 Иван Главчев и номер 18 Стоян Гангов. Резерви за състава на домакините от Раковски, с номер 12 Йосиф Романски, номер 13 Николай Храненков, номер 14 Пламен Джундрин, номер 15 Иван Телбийски, номер 16 Чавдар Кайсарски, номер 17 Николай Микерешки и номер 18 Цветан Жеков. Срещата ще бъде ръководена от главен съдия Светослав Шехов с помощници Доньо Пенев и Малин Семейнски, делегат на футболен, на Български футболен съюз Петко Гайдаров. Да пожелаем приятна игра на двата състава. Yeah, what do you
Резултатът е открит. 1-0 за домакините от Раковски. Голмайстор Николай Зевков. Ще си спестиш писането, Гошо. Ще си спестиш писането. Ще го чета записал. Thank you.
Резултатът е удвоен. 2-0 за домакините. Автор на гола Стефан Петков. След много добра асистенция на Георги Загорчев. Жетона. Браво, Жетон! Ама разгълчаш, кой не мога да гълча после. Thank you.
Thank you.
Шотът е покачен. 3-0. Автор на гола от Никола Издев. Атенция на Денислав Курте. Още иден ли? Thank you.
Неверојатно спасјаване на Венцеслав Бориспасов. Венцеслав. Искаме автограф? Какав пропуст на Изевков. Никита, не се те обещае не нещо? Изевков? Луков, ренето те гледа, внимавай! Венци, поздрави от Велко Котов! Let's go.
И този път и Зевков не прощава. Трети гол на Зевков, 4-0 за домакините от Раковски. Ники, има ли нещо обещано? Браво, Ники! Пляскайте нашу уроса. Резултата е 5-0. Автор на гола Николай Зевков. Стефчо сърдит вече. Thank you.
Смена. Излиза автора на 4 гола Николай Зевков, номер 17, с номер 8 Йосиф Романски. Уважаеми зрители, в полувремето между отборите на Раковски и Труд видяхме, че на стадиона в квартал Секирово има един много специален гост. Това е Ванко Едно. Няма нужда от представяне. Здравейте! Здрасти на всички ваши зрители. Чуда се какво правите тук и всички фенове, които ви забелязаха? Аз мисля, че е тайна за много хора, но от този сезон съм играч на Труд. Така ли? Да. И съм картикиран, но в момента съм контузен и затова не играя. Наистина е тайна, която току-що разкрихме. Да, мисля, че наистина за първи път пред вашата медия го споделям това нещо. Но съм контузен от един месец и имам сериозна контузия на глезене и може би ще се възстановявам още един месец. Дано да имаме късмета, евентуално, когато играете, да видим и как се справяте в играта. А в музикален план как са нещата? Аз специално не съм чувала скоро нова песен. Ще има ли съчетание на песни и спорт? Виж, аз не съм го споделял пред много хора, но аз съм бивш национален състезател по футбол, имам 3 години национален отбор за България, като юноша. Но след това така ми се разви живота и спрях активна дейност. И в момента се забавлявам. Нали, в Белокръжна няма къде да изпаднеш по-надолу. Тук е като забавление го приемам. По отношение на музиката,
аз имам 10-15 нови неща по принцип направени, но на този етап не ги пускам. Евентуално може по един клип годината се забавлявам, но не като бизнес. Да. А в някой реалити формат няма ли скоро да ви видим? Имате ли покани? Ами, имах покани за реалити формати, но на този етап не съм и приоритет. Имам други неща, с които се занимавам и не съм моето ампула тези реалити. Ами, благодаря, че споделихте с нас тази тайна, която вече не е тайна, и приятно гледане на второто полувреме. Мерси и пожелавам успех на вашия отбор. Гледам, че добре се справят момчета, да ме продължават побеждават така. Успехи на вас, мерси. Мерси. Капитан на отбора за втората част е Адриан Ночев, номер 91. Две бири за треньора. Какъв пропуск на Йосиф Романски? Awesome.
Киселов, Ночев. Шести гол за домакините, автор на гола Стефан Петков. Асистенция на Георги Загорчев, Житон. 7-0. А, 7-0. Още по-хубаво. И най-накрая Борис Пасов беше пронизан. Нова смяна в състава на домакините. Излиза номер 84 Веселин Пеев с номер 75 Георги Жеков. Уникален пропуск на Стефан Петков. Нищо, че Георги Жеков беше от дясно. Нов гол за домакините, автор на гола Стефан Петков. Нищо, че Георги Жеков беше в дясно. Thank you.
смяна в състава на домакините. Играта на Тука номер 23 е Стефан Петков. На негово място с номер 0 Николай Венков. Николай Венков Мекерешки. Точно. Я пошла.
Кой иска смена? Домакините. Смена в състава на домакините. Играта напуска капитана на отбора номер 91 Адриан Ночев. В игра новия капитан на отбора Иван Телбийски с номер 92. Шопа. Сори, Такенарди. Алесио. Аплодисменты за капитана Адриан Ночев. Първи матч без гол. Пьюр хаус.
по включване само. Борис Пасов. За группа. Може би защото Ренето е тук. Стоти ли?
от там Луков. Сега ако иска? Сега? А. Отново след асистенция на Житона. Пошел, самое дело стало.
Гоше, днеска само ще подаваш, нали разбра? Треньорът по микрофона може да им дава наставление. Ну, давай, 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 давай
за двата състава изнесоха истински голов спектакъл. Крайният резултат от срещата футболен клуб Раковски, футболен клуб Труд, 8 на 2 за състава на домакините от Раковски.